Нямам търпение отново да преживея тази тръпка, да се състезавам активно, да тествам своите физически и психически възможности и да видя дали подготовката ми е била достатъчна. We're going to Helsinki, baby. Какво става? Стем, Какво четеш? брат. Италианска философия. А за финландската философия готов ли си? Там е практика. Който е четено вече, е прочетено. Чат GPT, Gemini. Сега е време за execution. Execution time. Или проба за execution. Какво стане? От моя страна. Али, ти си по... Какво ще гониш ти? Аз ще гоня първоначалната цел. Sub 60. Аз тръгвам с башка вадите, нали, 8 часа с топ маняците и къде ще я докарам. Не, знаеш какво гоня? Искам на някои от станциите, то нали си има ранкинг, да съм топ 3. Номер едно. Еми, не номер едно, ама примерно на ските ще направя 3.50, ще се класирам нали, място 3 или 4, поне да мога да се попаля с нещо. Да. А пък крайната класация там е да завършим. Като цяло добре е целта. Въпреки, че все още не сме професионалисти в Hyrox, още от 1 януари, като се захванахме да се подготвяме, бях сигурен, че предстои нещо живото променящо и през тези 4 месеца отношението ми към подготовката беше напълно професионално. Обърнах внимание на всеки един малък детайл, който може да ми подобри представянето, да стана по-бърз на станциите, да стана по-бърз на бягането. Не са се водили преговори от към възстановяване, съня ми 4 месеца никога не е бил по-перфектен от това, както и храненето. Относно тренировките, те бяха съобразени с останалите натоварвания и отговорности, които имам като човек през деня. И мисля, че успях да изкарам пълния си максимум от към подготовка. В момента сме в летището в Букурещ. Предстои ни около 2 часа полет до Стокхолм, където имаме 4 часа престой и оттам летим директно за Хелзинки, Финландия. Наели сме си един чип хостел, в който ще отседнем. И събота атакуваме. Мечовете са наострени и отиваме за сеч. Дали наши напосекат или ние тях, предстои да разберем. Араме. Я? Къде си? Трябва да се от Hyrox. Опа! Добре, добре. $7-11 and Ironman in 7-11. Точно ме гледа. Какво ще правим сега? Може път. Кацнахме в Стокхолм, имаме 4 часа.
едно сме решили от днес до утре да пътуваме. Да. Никаква храна, никаква подготовка. Мислим да отидем в този хотел там. Да кибичим в лобито. На последния етаж. Ако не изгонят. На последния етаж, да. Или е тая кула. Я кажи къде ти беше билета. Анто си изхвърли билета в коша. Нищо е важно, че го проследихме. Оказа се, че е тук. И като цяло много добри кошта. Виж, само даваш хоп, ляво, вадиш и... Ако си изхвърлил случайно билета в коша, Измисли се го. можеш спокойно да си го извадиш. Той е направено за такива хора. Днеска обаче голям екшън. Виж, първо с чекина. Предито имаше билет на земята, който имах надежда да е моя. Обаче беше на някакъв Бьорн. Съответно продължихме търсенето и... Alles good. Alles good. Добре, че беше коша. А Вера ми хапва. Подготвя се за 2 часа полет. Малко болех дръг. Днеска със сигурност е деня на полетите. Изобщо не ми се качва в този самолет. Не знам за тебе, обаче много ме боляха ушите. Трябва да... Еми, надуха, ама то още от самото начало, особено лявото ухо. Беше кофти, Евстахиевата тръба. Чортиланди. Ако се налагаш, ги тупаме, бе. Най-накрая на финландска земя. Не сме тук случайно. Не сме на екскурзия. Време е за екшън. Имах възможността сам да си направя вечерята в летището. Ще хапна малко паста с рибатон, авокадо и черита. Вече сме на финландска земя. Винарна, там бирария е някаква. Финландска бира, е? Не съм пил. Добра комбинация. Чувал съм за финландска водка. Финландска водка, аз вчера пих. Подготвил се, да не се отровиш тук. Часът е точно 10 и най-накрая пристигнахме в хостела в Финландия. Пътуваме от 5 часа сутринта и честно казано сме малко изморени. Имахме 2 полета от Букурещ до Стокхолм. Там имахме 4 часа престой и още около 2 часа от Стокхолм до Хелзинки. Утре, като се наспим, ще станем сутринта, ще отидем да пием някъде кафе.
в 5 часа има организирано бягане от Red Bull, където ще се запознаем с хора, които ще се пуснат на Хайрокса. Хостелът е доста добре. Наистина е доста добре, чистичко, свежа обстановка. Надявам се да се наспим добре, всичко да е наред. Сутринта има закуска. Всичко премина изненадващо добре. Много е странно как започнахме подготовката на 1 януари и сякаш тия 4 месеца и така минаха. Но сега сме тук и с всички средства, с които разполагаме, ще атакуваме. Много съм доволен от това, което се случва. Радвам се, че съм тук. Имам възможността да си позволя да се състезавам активно. Най-накрая намерих спорт, който ми харесва и не съм се състезавал от 9 години. Интересното е, че няма никакво притеснение, по-скоро изпитвам някакво вълнение. Нямам търпение да преживея отново тази тръпка, да отида и да се изявя активно, да покажа на какво съм способен, да тествам възможностите си, лимитите си. Ще видим доколко подготовката ми е била ефективна. Как са ти първите впечатления от града? Хелзинки за сега стандартен европейски град. Малко ми е бруталистко, личи, че сме в източна Европа. Има тук малко европейска архитектура от барока и ренесанса, обаче по наш стил. Малко по-цветно. Жълто-синьо и нищо, кой знае какво. За сега. Сега още не сме баш в центъра. Тези катедрали и църкви са ги направили. Пълни с туристи, ама вътре де факто нищо не се случва. Не си изпълняват целта, така да се каже. Олицетворение на духовната ситуация в момента. Да. Такива философски работи. Наш човек ли? Ето се Александър. Ето има фул тук. Тук навлизаме в някаква по-туристическа част на града, като за сега впечатленията мисля, че е доста чист, подреден град. Има условия да си живееш нормално. Обаче, честно казвам, изглежда малко скучно. Поне от това, което сме видяли до тук. Храната изглежда добре. Това е някакъв друг град. Да. Шведите като губят битката с Русия. Русия местят столицата тук. Не е лошо да си history nerd. Като ходиш някъде, знаеш. Значи тук е някаква част
в която има басейн. Тук може би е студената вода, а пък тук са сауните. Финландски сауни. На центъра на града. В морето май не мога да се влиза. На пристанището. Който му прешъл? Трябваше да се направим. Как би влязал? Идва време за захранването ни. Ден преди състезанието. Първото ядене за деня. Ще сложа малко паста. Около 200 грама. Още малко ще Само с песто ли? Да. Другите са малко рисковани. Някакви азиатски, корейски. Трябваше да кажеш. Аз си взех чак. Съм към 150 грама от сънгата. Сьонга, паста. Сънга, паста, няма пилеш. Това е код. Още малко вътре. Нещо друго? Ми сложа салатка малко. Ето това салатка. Авокадо има ли? Няма. Тук няма? Не. Колко? 570 евро. Толкова. Ще работа. Let's go. Първото ни ядене за деня е готово. Днеска обяда ни е на пристанището. Ето. Риба, паста, малко салатка и най-важното слънце. Опа. Наложи се да вървим малко по-дълго до този магазин с станциите за храната, обаче виж, ще си заслужаваш. Да. Буквално за тия пари може да ядем всякакви други покупки. А пък сега схапваме хубава сьомга, паста, напълно чисто. Аз и ти си. Да може да заредим качествено. Към 5 часа, към 8 пак ще хапнем. Да заредим сутринта едно бананче, едно гелче може да ударим. Много психологично яденето. Но тази вика да нападат май. Брат, то билети са купува. Там сме.
Healthy as fuck. Час и половина преди бягането с Red Bull. Заради малко. Ще отидем да видим какво става. Здравословно ми е Колев. Как е? Not the best, not the I best. have some also, it always tastes like this. Декатлонските са по-добри. Хаштаг. Хаштаг Декатлон. What? What flavor is it? TikTok Bulgaria, we don't have good. It's bad reputation. Как е? От 1 до 10? Не е приятно зле. Не е приятно зле. Долу, Трябва да горе, значи. долу, горе бива. В смисъл, консумира се. Като за едно гелче. Ясно. Хаштаг Endurance BG. Гледам, че раздават гелчета на бая бегачи. Ако искат да направят транзишън в функционалните спортове. Ето го човека. Да, някакво число, колко? 7? 8 бих казал, като за гелче от супермаркета е доста добре. Че 8 е то, бе. О. Carrots. Хелзинки. Има истински мъжки мъст. За това се мечтаеше. I'm gonna get another one. I've also done, you know, Spartan? Spartan, yes. Oh, yeah. We didn't expect that, so shout out to all of you for coming today. Shout out to this dude. Ето го и него, звездата, Ironman-а. Today, Carrots. we'll have foremost good time together, right? So we'll do some easy 5K run, but foremost, as I said, we want to feel the vibes of Hyrox. Шефа на бърпитата и на клековете. Мено Варна. Бейбе. Let's go. Ето го, звездата! Okay, you know what? Actually, one more idea. This is Let's some get Iron it all Man. here with the car, and we will do a group picture, okay? Yes! So we gather here. Come on, come on. Друга снимка. I need to check with the photographer what is he saying. Абе, те от нас видяха. От нас видяха, ей! Ей, това е истинското знаме. Който и бягаме, ще спираме. Ама ние никога не спираме, нали? Спираме казало купче. Абе, стига бе, кога сме спирали бе? Никога. Никога не спираме. Един от партньорите на Юсеф се е отказал да идва, така че утре ще му помогна с Хайрокса за двойки и ще участвам 2 пъти в първия ми път в Хайрокс. Крейзи! Яко! Окей, почнахме 5 километра. Тук се размятат някакви флагове и се представят, че са Мено Варна. Обаче истинските Мено Варна са оджитите.
Си има партия, И как е? Your favorite? Hi, Rebel. Това е като за тебе, Анто! Май ще удари втория монстър, бе! Това е като за тебе! Само някой да ме даде очуай, направо ще пръсна. Трябваше да вземеш Iron Man-а. Тя опашката е там. Опашка ли има? Да, брат. Добре. Сага си. Малко се Then another question. Who haven't yet done high ropes? Okay. Да. Ще има състезание 30 секунди на гребния тренажор, който направи най-добро време, печели билет, за което и да е състезание по High Rocks в целия календар. Дали няма го спечелим? Нашко вече намаза втори безплатно, сега е мой ред. Дай му! Дай, Анто! Дърпай! Късай! Късай! Дай му! Беше нашия бутай, дърпай! Дай му! Дърпай, щупя! Щупя! И ще го напишем. Това, което се случи е, че след като направих гребния тренажор, обърках пейса, който съм поддържал с метрите, които съм изминал и дадох грешни данни. Обаче се тая. Утре предстои в 8 часа първото ми участие в High Rocks Open Division, след което около 1:30 ще се пускам с едно момче от Египет, чийто партньор нещо е фъснал и не е могъл да дойде. Затова ще го заместя и ще направя второто си участие в High Rocks по двойки. Колко е важно да са коректни партньорите. То реално и на него му е първо участие. Да. Камън. Като цяло, че ще го носиш, ще го кедиш, той човек е просто да носи на темпото на бягането. Топло ли е? Утре май да направим една баня. Тук не знам дали е уместно да се плува, ама... За тебе е позволено. Семено Варна. Честно казвам,
Днеска беше басяка един. Добре, чилнахме, хапнахме, кафенце, бягане. Какво друго? Мисля, от всичко имаш. Сега Малко ще има гребане. парти, сега ще има парти вечерта в хостела. Има парти в хостела. Изобщо 10 от 10 експириенс. Пробваме една финландска бира. И сме в Финландия. Много ми е странно. At least here there's like less competition because when you do it like in Lisbon, for example, it's tough. Everyone's a pro over there. Yeah? Yeah, in Lisbon it's a tough one. Masterchef? Мастер-шеф, Microwave. Aerox Microwave. Еми така е. На този етап от живота. Може и по-добре, ама не, ще свърши работа. Мастершефа ми прави шеф. Ще свърши работа, брат. Малко рис с пилешко. Хлебче. След 2 часа един банан с кир. Утре на закуска още един банан с кир. Преди състезанието едно гелче. И това е то. Каквото сме тренирали, каквото сме яли, пили. Утре е деня. Аз със сигурност ще трябва да се приготвя още нещо, защото ще имам второ състезание. И трябва да имам нещо там да заредя веднага. Бананчета? Ще трябва да манджа. Готов ли си? Бръснат, нахранен. Последното хранене за тая вечер. Йогурт. Сега една визуализация ще ударим. И go for it. Let's go! Ready for tomorrow. Yes, sir! Да, оказва се, че утре няма да се пускам на двойки, тъй като двойките са неделя, а ние неделя се прибираме в България. И ми отпадна оговорката за тогава, но въпреки това за което съм дошъл ще се осъществи и съм напълно готов. Като цяло нито съм предстен, нито нищо. Чувствам се много добре, наспах се. Отпочинал съм, краката ми са добре. Всичко е на моя страна днеска. Трябва да свършим работата. Отправям специални благодарности на Спорт Депот за подкрепата. Помогнаха ми с целия състезателен аутфит на новата линия Puma и Hyrox, както и с мечтаните от мен състезателни маратонки Puma Velocity Nitro 4. Ей, това не е закуската. 2 банана, мляко и 2-3 от тия сладки. Преди състезанието 15-20 минути едно гелче. И сме готови, брата. Повече от това не ти трябва. Да. Всичко друго е... И гуч. Ей, тук горе. И в краката. Краката и главата. Краката и главата. Let's go. Днеска е деня. Португалец е хорика. Кой? Да. Но кажеш, ще да е първи на ските. Интересно, мога да стане на бас. Аз не трябва много да скати, бих изгърнал.
No comment. No words, той като заглухите. Кое? Той като заглухите на Като врата. загубите. Готови сме. На 10 минути сме от центъра. Имаме да се впишем, 40 минути загрявка и атака. Дойде денят. Ай, ние сме в атака, той ти защита. Ай, баци. старта, загряхме, дигнахме малко пулса, отворихме белия дроб и след малко сме готови за атака. На станциите нямах абсолютно никакви проблеми, чувствах се много добре, обаче бягането беше нещо, което ме издъни толкова жестоко. Не знам какво се случи, бягах далеч от стратегическото темпо и дадох съответно време от час 23 минути. Поглеждам се за един французин, Антони, който е в хостела. Разбрахме се да ме поснима малко, ако ме види някъде на трасето. Съответно и аз, ако го срещна, го снимам. Обаче нещо не мога да го намеря. Намираме се на Лобол. Обаче не го виждам. И той човек му стана странно. Айде да ходим. Айде, бай-бай. И Вичи. Ама... Айде. Goodbye. Hyrox Helsinki. Беше яко. Идвам маратон Варна. Беше яко. Яката работа. Добре, Хайрок се приключи. Hyrox се приключим. Обаче Какви са нищо... ти забележките, какъв ти е анализа за състезанието? Ами, анализа ми е, че трябва да продължаваме да натискаме на това. Да, бе, ясно. Ама кажи позитиви, негативи, кои станции са добре, кои не са добре. Еми всички станции ми бяха добре. Нямаше нещо, което толкова ме разтревожи. След бърпитата усетих нещо като крампиране в горната част на корема, около диафрагмата. И забавих след това бягането да отшуми, да ми мине. И реално ми мина. Като отидох на гребния тренажор, вече бях добре. Нямаше нещо, което... Тоест бягането? Ами,
Не знам. Или някъде нещо обърках, направих една обиколка повече, или понеже не можех да се пейсвам. Ти кажа, че часовника нещо не е бачкал. Да, не ми показваш правилния пейс. И е вероятно да съм бягал по-бавно, отколкото беше по план. Може да съм бягал с 5 минути на километър, а плана беше 4,45. И това допълнително може... Не знам. Оцеляхме, преживяхме го за първи път, беше готино. В смисъл, целият евент е много тук готин. организацията беше Беше, наистина е много свежо и се чувстваш като атлет, колкото и да не си професионалист. Всичко, цялата обстановка те кара да се чувстваш специален и да искаш да се явиш втори път, което е готиното. Добро. Само да е някъде по-наблизо, че логистиката много сложна става. Еми, Hyrox Финландия е чект. Чекайте. Тото и между другото е първият евент на Hyrox в Финландия и ние бяхме първата група, баш, която тръгна. Да, ти беше в първата група. Баш първата. Ти направи сефтето на трасето там. Яко беше. Яко беше. Много ми хареса целият процес, тренировъчния. Тая програма, която имахме, това много ми хареса и може би това е по-важното. Не е какъв е резултатът от състезанието, ами че целият процес е нещо, което ме прави по-добър човек и се чувствам добре, щастлив съм. Какво мислиш, като сравниш, примерно като гледаш клипчета в YouTube или в Instagram, нали, хората как го правят? Да. И на място по примерно всичките мускули, цялата ти мускулна група на цялото тяло, крещи. И даже, не знам при тебе как беше, ма на фармаркерито трапеца беше леш пром. Ми бях добре навсякъде, брат. Честно да ти кажа, чисто мускулно никъде нищо не усетих. Може би на нападите като почнах, първоначално се усети нещо като лека крампа в квадрицепса, обаче се пейснах добре и отшумя много бързо. На всички станции се чувствах добре. Ясно. Значи бягането е било? И бягането, явно съм бягал твърде бавно. Трябвало е малко повече да натисна. Ау! Аз като знам, сигурно в началото си бягал. Не, бягах бавно в началото. Да, именно. Да. Именно. Бягах бавно, точно с цел да не ръшна, да не направя някаква грешка. И може би, това да се предпазя, не можах да... То се изтискам насъбира. от себе си. Нищо. Добре беше. Ще видим какви са точно резултатите. Иначе времето е час 21 минути. С 10 минути повече от симулацията. Keep going. Just keep going. Един час и 23 минути е резултатът от първото ми състезание по Hyrox. Разочарован съм от този резултат, но съм щастлив, че успях да изпълня цялата тренировъчна програма, без да пропускам нито една тренировка. Това щастие надделява над огорчението, тъй като самия процес ме направи по-добър човек. Подобрих си храненето, съня, подредих си приоритетите по-добре и като цяло бях щастлив. Целият този процес ме прави щастлив и това е начина, по който искам да живея. Мисля, че успявам да намеря пътя, по който искам да вървя и може би това е най-важното. Не толкова днешния резултат. Със сигурност ме е яд, отвътре ми гори. Знам, че можех да се представя по-добре. Това време е с 10 минути по-бавно от това, което направих на пълната симулация. Но, може би, съм допуснал аматьорски грешки. Имах слабости в пейсинга. Не можах да се синхронизирам добре с часовника.
и да следя с какво темпо се движа. Все още нямам това вътрешно усещане. И това е основното нещо, което ме издъни днеска. Но няма значение. Продължаваме с тренировките, с подготовките. Ще оправим бягането, ще подобрим станциите, ще имаме по-добра пейсинг стратегия и на следващото състезание ще завършим успешно. Малко се жалвам, че не съм си постигнал желаната цел. Обаче, интересното тук е, в този хостел, че като се огледам, има много хора, които живеят тук от няколко месеца. Изглеждат сякаш едва свързват двата края. Не са до никъде. И като застана е така в тази обстановка, има много голям контраст. И това ме кара да се замисля, че всъщност нещата са много добре. Нали, факта, че може да си позволим от България няколко дена да отсъстваме оттам, да не работим, да пътуваме до Финландия, за да участваме в състезание, което не е никак ефтино, си е благословия. Не е нещо, което трябва да се пренебрегва и въпреки, че не сме, поне аз не съм си постигнал желания резултат, вече имам всичко, от което имам нужда и всичко е наред.